искам да благодаря за това ваше внимание. Там отзад само ми подскажете, чувате ли ме добре? Ще говоря основно на български, ще говоря и на английски. Силно се надявам да имате и въпроси към нас. Затова ще имаме и време допълнително да отговорим на всеки един от вас. И да започваме. Ще ослепим. Как? Кога? Ще ослепим. Аз искам да ви задам един много важен въпрос, който е и повода, който ни събира тук. Някой може ли, вдигайки ръка, гласно да каже пред всички нас, защото това ще е дискусия, това няма да е мой монолог, това ще е дискусия, разговор с всички вас. Знаете ли какво представлява всъщност енергията, която ви е необходима, защо не и за утрешната гала вечер? Откъде идва тя? Хайде! Кои са тези храни? Можеш ли да ги кажеш? А можеш ли да се изправиш и така малко по-високо да споделиш какво смяташ ти? От въглехидратите, но понякога може и от мазнините, но те се разграждат по-трудно. Това е страхотно начало на нашата беседа. За по-задно стоящите, как се казваш ти? Кадир Джар. Извинявай. Кадир Джар. Кадир. Кадир Джар каза, че основната енергия идва от въглехидратите. Това до известна степен е така и затова темата на настоящия семинар е как вие след този семинар буквално да знаете повече за това какво представлява възстановяването и с полезните съвети, които ще ви дадем, да ги приложите как да работите повече за вашето собствено спортно дълголетие. Ще дам един бърз пример със себе си. Моят първи спорт беше бадминтон. И през за мен далечната 93-та година, може би някои от вас не са били, как беше, планувани. Не, има планувани. Има планувани. Много силни, интензивни тренировки, дворазови, триразови, напълно съм наясно с този вид спорт и с тази честота. Никой не говореше за такъв тип хранене, защото е необходимо, без да виня родителите си, но давайки ги тях за пример, ще илюстрирам това, че родителското тяло също на моменти подценява храненето на своето собствено дете, по-пълноценните протеини, мазнини и въглехидрати. И в момента пред вас стои видимо един здрав мъж, но с едно увредено сърце. Моето сърце е двойно, хипертрофно, така нареченото спортно сърце, но по две. Какви лоши симптоми дава то в моето обикновено ежедневие, когато буквално спра да спортувам за 2-3 дена? Усещам натиск и напрежение в задната част на главата, не се чувствам добре и усещам, може би, моя собствена индивидуалност, лек дисбаланс в вестибуларният ми апарат. Това е защото просто сърцето има нужда в момента моето от допълнително стимулиране, точно така благодаря ви за включването, непрекъснато движение, не виждам как непрекъснато мога да се движа и продукта на това мое оплакване всъщност не е станала голяма беля, е всъщност именно не толкова добро то ми възстановяване, защото всички на времето ядяхме кълтоци, сега са доверените джовери. Така че първото основно нещо, което вие можете да направите още от утре, е да започнете да разсъждавате в посока от колко килокалории всъщност вие имате нужда. В момента ви сканирам и виждам буквално три теглови единици. Не два пола, не дами и мъже, а три теглови единици. The first thing of the health recovery my mean is to start to calculate your individual calories. This is the most important part of your activity as a fighters because you are professional. And because you are professional, you need to put this as a job in your day, in your working day. And the most important part is how many calories need this lady or this mister, or you, this is three different numbers. Казано на български,
дамата може би има нужда от 2200 килокалории, вие от 1800, а може би ти от 2900. This difference between the calories depend of the specific of these two formulas. You can make picture of this, of course. Можете да си направите снимка на това табло. This is not my know-how, of course. I'm not so clever. Това не е наша разработка. Това е формулата на Харис Бенедикт. This is the formula of Харис Бенедикт, scientist. And what does it mean? You need to start think about your BMI. This is basic metabolic index. Този индекс BMI означава всеки ден вие в какво метаболитно ниво сте. На английски BMI can be today one number, after one week can be absolutely different number. It depends of your weight, height and age. When you put all this as data in this formula, you will receive one number, which is your main calories. Then we will use one specific schedule of indexes for low training days, medium training days, and why not high training days. Какво означава тази формула? Че тя може да бъде всеки път различна, всеки път вие можете да имате нужда от различна калорийна макрорамка. Днес разбрах, че водите триразови тренировки, т.е. днескашния ви ден имате нужда от повече калории, за сметка да речеме за ден понеделник, в който влизате в едно обикновено, може би ежедневие за всеки ден от вас. Това означава съвсем индивидуално да следите вашето собствено развитие, позовавайки се на наука, казано с по-простички думички за вас, т.е. не подценявайте този момент, че работи или не работи. Като this formula is specific for a woman. You can see that the numbers, for example, check the first one, check the second one. The difference becomes from the types of our metabolism. Men need something, women need absolutely other things. Мъжката и женската обмяна включва и хормоналният синтез, скоростта на нашето възстановяване, просто защото двата пола така са устроени. И затова тези две формули са доста различни, но реално погледнато дават сходни стойности. Въпреки всичко, за да сте елитни спортисти, да изведете противника, на който е срещу вас, за да имате тази взривна сила, за да имате това възстановяване, за да имате тези свежи мускули, повярвайте ми, без малко сметки, тези неща никога няма да се случат, просто защото никога не сте сметнали вашите индивидуални килокалории. Но ако греша, нека 5 човека минимум искам да видя от вас, които да са го правили някога в живота си. Айде! Кое е 20 калории? Който да си е пресметнал своите собствени калории. Ти? Дигни се ръката. Втори, трети, добре, четвърти, пети, други, шест, до 10 стигаме ли? Стига, благодаря ви. Група колко процента сте? 10 на, колко сме тук? 100%. Защо останалите не са го направили? Е моят въпрос. Искам спокойно някой от вас да стане и просто да сподели. Подценявал съм го, не ми е правил впечатление. Само да допреведа и на английски. My question was, how many people of this of all of this, how many people once made it these calculations for all? All.
You saw everything, how many they was. My question is, why the other don't calculate their own calories? I need to hear you before to continue, because my main idea is to help you. Of course, Tihomir, please come here to represent you. This is my friend, this is my right hand. We are from the Yamamoto team, and as a specialist of cell nutrition, supplementation, and weight training for too many types of sport discipline, we are here to help you. This is the main reason to make conversation with each one of you. Желанието ни е продължението от тук нататък да бъде диалог между мен, него и всички вас, защото със сигурност можем да предадем от опита си или се представил като заслуги, като титли пред аудиторията. Здравейте, момчета, аз се казвам Тихомир Трифонов, Стара Загора съм. Спортист съм като вас, друг спорт. Тренирал съм джудо, някой знае. Но въпроса ще си го намерих в културизъм. Майстор на спорт съм по културизъм фитнес. Приключих кариерата си като спортист заради травма, която пак, макар че съм от семейство, което до някъде ме е възпитало в правилното хранене, но неправилното възстановяване доведе до травма в гръбнака, хемия, може би някой от вас ги има тези неща. Това се получава не само от трениране, в смисъл някои неща, ако ти липсват в организма, можеш да се доведеш и до такова състояние. А един спортист, и ако искаш да бъдеш спортист, създател, занимаваш се с това нещо, основното нещо според мен, което може да те спре да продължиш, това е травма, тежка травма, която не можеш да я преодолееш. Може би ще я преодоляваш един път, два пъти, три пъти, ще отискаш, обаче в даден момент самото тяло ще се предаде. И ако продължиш да го правиш с тази травма, ще станат по-зле нещата. Затова е много важно да ти е наредено храненето или суплементирано, казано по-модерен начин. Както споменах по-рано, нали, при мен случи така, че нямаше толкова много информация тогава, по това време. Нали, това не е много давно, говорим преди 15-20 години, може би много време. Но тогава нямаш тази информация, която в момента вие можете да имате тази информация. Можете да разговаряте с хора като нас и като други. Има други хора, които, нали, могат да дадат правилна информация. Но истината е, че трябва да сте подредени за това, което ви предстои да правите като състезатели въобще, за да имате по-добри резултати, да се съхраните като спортисти във времето. Затова той преди малко ме попита, Белчо, по-отделно от всеки един от вас, ти смяташ ли си калории, ти смяташ ли си това и това и това. За мен един спортист още в зародиш се като по-малък, нали, това зависи и от родители, и от треньори, това нещо се предава. Аз също работя с деца като вас, и, нали, юноши, младежи, мъже, жени работя. В момента, в който почна да работя с някой от тях, и той иска да се състезава в спорта, за мен няма спорт, който е без, нали, незначим спорт. И в момента, в който ти си, примерно, освен имаш ежедневие и почнеш да занимаваш се спорт, ти ставаш различен от този, който има само ежедневие, който възстановяване е друго, твоите нужди са други. И всичко това е свързано с много повече самодисциплина. Вашия спорт, тук всичките сте в това са сериозни спортове, които няма как да се случват, ако нямаш самодисциплина. Нещо, ако не го правиш, това е като... Ако не се храниш правилно, това е примерно, това е болен спорт. Знаеш само ляв прав. И за да играеш, примерно, на гръбски първенство с ляв прав. Срещу противника, примерно, той е комплексен срещу тебе. В смисъл, според вас, кой ще победиш среща? Това е като, примерно, този срещу вас е бил подреден в храненето, което е свързано, ако се храниш добре, ще тренираш добре и ще се възстановяваш добре. Или пък, примерно, този, който е само с ляв прав, примерно, е само хляб и кремиш. Всеки ден, но също това е типично някакво, което е масово. Нали, много от вас, примерно, ежедневното минава, стани принцеска, после на обяд някакъв хамбургер някъде, се завечеря, какво дойде там, мама го сложи. По принцип, не трябва да е така. Не трябва да е така, трябва да ви е подредено храненето, колкото опитвам се да го кажа, хубаво е да се го пресмятате, както той го спомена, индивидуално всеки един от вас, според лесното тегло, колко нужда има от белтъци, въглехидрати, мазнини, тежкости, минерали. Последните, които ги споменах, или другите минерали, те неща са страшно важни за вас, защото
това е спотяване, което го прати вашия спорт е така по-аеробен и загубата на течности също трябва да се компенсира, трябва да се възстановяват тези минерали, които пък ще ви помагат да усвоявате храната, която сте подредили също. Така че нещата са комплексни, но се изиска самодисциплина, която съм сигурен, че някои имат от вас, някои те първа изграждат, но дисциплината в залата трябва да е паралелна с дисциплината в храненето, за да се случват нещата. Това е точно така. Аз заредих най-важният слайд за тази вечер. Знаете ли какво означава думичката гликоген? Това е за хранката от въглехидрата, който се бъде за хранството. Добре, някой друг знаеш ли? Нека да вдигнете ръка, моля ви. Основното гориво на мускула. My question was, what is the meaning of this word? Glycogen. This is the most important molecule. Of course, if you want to be more stronger and to be professional athletes. The glycogen is the structure of too many pieces of glucose, and you have two types of glycogen in your muscles and in your liver. Tomorrow night you will use muscle glycogen to be champions. If you don't have glycogen, I will not use the next word. Идеята на разбирането на гликогена е нещото, което на мен като дългогодишен консултант и това на Тихомир е, че много професионални състезатели всъщност не знаят или за първи път се е чували. Аз ви предлагам да ви запозная с нея, да им върна съвсем малко повече внимание, защото има значение, както ти каза, не само какви въглехидрати да ги ядете, но и с какви протеини да ги комбинирате, защото съвсем малко ще ви заговоря и за един изключително важен хормон, който е виновен всъщност да съществува тази молекула. Много накратко за нея. Представете си една imagine one muscle cell and in inside you will see this molecule. Every pieces of this tree is glucose. Glucose is in fruits, oats, bread, pasta, potatoes, any others, може на български, какви други въглехидрати знаете? Ориз, райс, there are too many types. Potatoes, yes. When you eat this type of carbs, your body prepare the structure of carbohydrate molecule to glucose. The idea for your muscle recovery is to put the glucose inside your muscle cells. This is the main recovery that you need. If you put one idea more importance in this specific after training nutrition plan or meal, you will receive much more aggressive power recovery on the next day and next day and next day. Тоест, идеята на възстановяването, едната част от възстановяването е когато вие тренирате, вашата енергия не идва от въздуха, вашата енергия, ще го кажа директно, не идва когато ядете мед с орехи, а идва когато ядете комплексни въглехидрати. Преди малко ги издиктувах, изредих на английски, ще ги повторя и на български. Това са овесените ядки, картофите, това са хляба, не белият, разбира се, малко по-пипнатия, по-качественият хляб, картофи, плодове, това са въглехидрати. Когато ние ги консумираме, ние хората сме хетеротрофни организми. Ние не сме растения, които автотрофно с фотосинтеза да образуват гликоген. Ние трябва да консумираме, ние горим енергия, за да разградим тази храна и спрямо първият закон за термодинамиката, ето е науката, с която аз съм силен за този ваш семинар, за вас.
тази енергия, тя не се губи, тя просто минава от една форма в друга. Знаейки как да подредите въглехидратите в деня, пред и след тренировъчни, евентуално да има ли вечерни или сутрешни какви и така нататък, отделно с каква термична обработка, тази наука, наречена хранене, диетика, нутрицистика и така нататък, води до образуването на ето тази гликогенова молекула. Когато вие започнете да тренирате, енергията на тази ваша тренировка трябва да дойде от разпада, който е вътре в самите връзки между отделните глюкози. Тогава вие имате клетъчна енергия или взривното гориво, когато правите поредният удар. Ако нямате гликоген, вие просто правите едно импулсивно, волево, разбира се, движение, но то отварва много повече стави и мускули и оттам идват болешките, когато спрете спортна кариера. Тоест за всички оплаквания след успешна или неуспешна спортна кариера си има причина. И основната е незнание в посока правилно възстановяване. This is muscle cell, this is the old liver that every body of us have. The glycogen is inside the liver, the glycogen is inside your muscle cells. So, this is the answer from where come the energy that everybody here and outside need every day and especially on training days. You saw already the structure of the glycogen molecules. You need to break the chains and to push the energy for muscle contraction to have reaction. До тук съгласни сте, че положихме основите в посока да познаваме повече и с повече внимание, дори защо не и с респект, да се отнесем към въглехидратните храни, към значението на думата гликоген. Съгласни ли сте? Да. Просто от нея, представете си, той е по-така фен на... Просто се познаваме и ще споделя нещо лично. Когато ние се грижим за един автомобил и колкото по-качествено гориво, смятам, че това е най-правилният пример. Ще хареса по-напълно. Не, че използваш по-качествени горива. Ако няма контрол на храните, какво горило говорим, кажи ми? Моля? Ако няма контрол на храните, какво горило говорим? За ниско качествено вкарано в страната. Да, домаш на матча, да знам, че кокошката е кокошка, нали, се вари 2 часа, но знаеш, че... Не, тук проблема не е липсата или присъствието. Първо да лично е гладиш, като идеш по куци от магазините, които в момента няма никакъв контрол. Няма един глобен. Взимаш, четеш етикета, да, ама дали е така вътре, какво става? От там трябва да почнем. За това, не, виж. Отключваме 1, 2, 3, 5, 6 и така. За това повечето си... Защо да отлачам черния дроб? Защо няма живина, нали? Еми, горилото е, кога ти кажа, то е ликувано. Събираме буклуци на Европа с хранителните вириги, това е проблема. Тук решение... Българският производител го няма никъде. От там трябва да почнем. Почне един, нали? Прав ли съм? Аз също ще бъда прав, ако си позволя да кажа, че не съм аз човека, който да намери решение и на този проблем. Да, няма, това е основата. Какво слагаме на горилото, нали? Това си ми горилото уликувам, нали? Дали, рапка или пензин също рапка? Все пак да запазим положителното и тога на семинара все пак. Мога само да отбележа едно, разбира се, отговаряйки. На мен ми пука за моето здраве. Работя от сутрин до вечер, за да се осигуря средства. И съм решил тези средства с търсене на по-просто качествена храна, знаеки, че това ще ми отнеме час или час и половина всеки ден в повече от моят собствен живот. За мен това за сега е малко по-правилното решение, отколкото да вляза в поредния магазин, напълнен с нещата, на които собственик на този магазин му е изгодно да продава. Факт. Тоест, малко повече организация, по-малко мързел, повече действия, actions на английски и нещата се подреждат. Но просто съгласи се, това, което казваш, е съвсем отделна тема, не е тема.
А иначе, дали да изберем домашната кошка, но да се натъпчем с сварени картофи, повярвайте ми, енергия за утре няма да имате. Дали ме разбрахте? Това ми е ясно. А причината е, колкото по-унищожаваме естеството на въглехидратите, те отиват повече в посока прости захари и това нещо не е енергията, от която имате нужда. Which type of cell energy exists for your functional muscle contraction? Of course, you will need creatine phosphate. This is a substance which is main for your all activity inside your cells. You need anaerobic glycolysis to put this glycogen on the to break the chains, and of course on the third part, lipolysis. This is, for example, you train something, you put a little bit cardio after your main workout, then your energy comes from the lipolysis, from the fat cells and their destroyment. Така че имате три вида енергия. Едната е клетъчната, защото енергия ви трябва за да протичат вътреклетъчните процеси. Това е нашият невидим свят, в който няма да навлизам да задълбавам, но за да се прехвърли нещо, за да се поеме, за да се получи клетъчна сигнализация, да се посрещне хормон, информация и така нататък, това също изисква енергия. Тя се обезпечава за сметка на креатин фосфат. Силовите тренировки и вашите тренировки се обезпечават за сметка на анаеробното разграждане на гликогеновите молекули, а вече чрез аеробика, разбира се и участие с предходният процес, основно енергията идва вече и от мастите, които са ви и част от резервното гориво. Next important part of this seminar will be it is need to put some kind of supplements in your preparation on your activity day and on your, why not, only one match. Идеята тук е да поговорим малко за какви групи, забележете, хранителни добавки. Със сигурност лично ние ще ви препоръчаме, за да говорим и за всеобхватно допълнително възстановяване. Разбира се, когато говорим за хранителни добавки, изрично искам да уточним, че тук не става въпрос за анаболни стероиди, химии и така нататък. А всеки, който твърди това, е също толкова смешен, както ако аз ви кажа, утре ще възпачкам на ринга. Тоест, понеже това няма как да стане, хората, които си мислят, че разбират от хранителни добавки, всъщност са хората, които просто си мислят, че разбират от тях. Съществуват различни видове. Познати са ви протеини, аминокиселини, те допълват вашата подготовка, а използвам тези групи, за да подчертая, че ако вие нямате правилно пресметнати в самото начало, както казах, индивидуални калории, няма нужда да добавяте нещо, когато ви липсва почти всичко. И затова на добавките на повечето етикети е длъжно да пише, че еди кой си продукт не замества вашето правилно и пълноценно възстановяване. Има ли сред вас хора, които използват хранителни добавки? И ако не се преценявате, да кажете какви групи. Супер! Айде, давайте! Аз използвам протеин. Протеин използвам. Аминокиселини. Креатин. Креатин. Някой, който нещо различно да използва, да се включи? Преворка. Добре. Хайде, давайте смело. Витамини, добре. БЦА. Добре, тук са с аминокиселините, но... А разликата между аминокиселини и БЦА, знаете ли каква е? Че аминокиселините са в група от много повече... Малко по-високо са. БЦА-то е част от аминокиселините. Аминокиселините са по-голямо. Добре, това е просто една скобичка, която отваря. BCA всъщност е една абревиатура от английските думи Branched Chain Amino Acid.
Това са точно така аминокиселините с разклонена верига, които са част от аминокиселеното разнообразие. Много набързо, за да сме ви полезни, БЦА, аминокиселините като продукт, възстановяват изключително по-бързо вашите изморени мускули, докато изобщо аминокиселините възстановяват абсолютно всичко, което е свързано с протеинова структура. Включително нашата кожа, кости, космена покривка, вътрешни органи и така нататък. И разбира се, ако вече някой от вас има много по-строги индивидуални нужди, тогава вече вариацията от аминокиселин с разклонена верига, най-вероятно знаете, затова имат съотношение 2-1-1, 4-1-1, 8-1-1 и така нататък. Тук обаче аз искам да обърна малко повече внимание на две други групи. Едната със сигурност позната за вас, но ще й дам повече гласност. И другата малко подценявана, дори не я чух, но горещо препоръчвана от нас. Приемаме, че вашите индивидуални калории са на лице. Приемаме, че имаме качествена храна. Пожелавам го на всеки, наистина. Приемаме, че има някой, който ни помага за да съществува тази храна, да бъде закупена, термично обработена, подготвена или в крайна случай да се подготвим сами. Какво можем да добавим, за да запазим нашето здраве наистина на 100% на много високо ниво? Тогава вече сила имат добавките, защото колкото и здравословно да ядем, добавките, ползите са, че имат много висока концентрация на конкретни неща и без да вкарват допълнителна калорийна стойност, суровината влиза просто в нашето тяло и си върши работата. Запомнете или си запишете, че ние, главата с Тихомир, хора, които сме се занимавали с професионални атлети, полупрофесионални атлети, цели клубове от различни дисциплини, от лека атлетика, плуване, бойци като вас, футболни клубове, волейболни клубове, баскетболни клубове, индивидуални други много спортове, включително и шахмат, там също се използват различни хранителни добавки, за вас са ви почти задължителни продуктите за опорно-ставният ви апарат. Вие имате страшно много натоварване, вие поемате страшно много натоварване. Цялата тази вибрация, защото животът ни е вид от енергия, която просто се предава по абсолютно аналогичният начин, както с въглехидратите, консумираме ги, за да ги преобразуваме в наша собствена енергия. Ние си ги създаваме. Продуктите, които са за стави, смазват вашите стави. Продуктите, които са за сухожилия и връзки, смазват вашите сухожилия и връзки. Така вие запазвате вашата функционалност, което е различно от взривна сила и от издържливост. Ако вие имате износване на ставите, най-честата причина това са повече натоварване от необходимото, на второ място непълноценно възстановяване. Това са продуктите, които ние горещо ще ви препоръчаме, дори ако дори и финансово да нямате възможност да добавяте, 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 започнете основно първо с този продукт. Оставете аминокиселините страни. Правете го, защото за съжаление много атлети, които сме консултирали, най-основният им проблем всъщност е този ставни. Яко чай? Ами, не. Не говоря за хранителни източници, а за хранителни добавки. Тук визирам съединения като хондроитин сулфат, глюкозамин, метилирана сяра, колагенови формули. От време на време в по-студените месеци, в които сме, е хубаво да се заговори малко и за противовъзпалителни продукти, така превентивно да бъдат вкарани във вашата суплементация. Това са екстракт от джинджифил, а не самия джинджифил, т.е. правете разлика между натуралния продукт и екстракта. Едното трябва да издете 1 кг от него, докато другото го има в една капсулка. Т.е. тези, които казват, неща тези химии там, аз ще си го набавя по естествен начин, няма как да си го набавите по естествен начин. 5 грама креатин, мисля, че повечето от вас го знаят като добавка, се съдържа в над 1 кг червено месо. Сигурен съм, че никой от вас не е ял месеца наред над 1 кг само червено месо, за да осигури 5 грама креатин. Така че нашето място тук, разбира се, и като преки отговорници да представляваме феноменален
клиничен бранд продукти, е да ви уверим, че трябва малко също да обърнете внимание и на тази част, за да завършите цялата гама от информация в ваша полза. Втората категория продукти, която ние препоръчваме горещо, са така наречените предтренировъчни продукти, които могат да бъдат под формата на капсули, могат да бъдат под формата на прах, евентуално като готови напитки, но никога бъркайте с протеина, наречена който ти пиеш, защото те са по-гъсти като консистенция. Комплексните формули съдържат прекурсори, провокатори на вашата мускулна активност, абсолютно оптимално така леко възбуждат вашата централна нервна система в положителна посока. Не разбирайте, че ви говоря за наркотични вещества, разбира се. Стимулират я, обострят вашата така интуитивност, дават ви фокус, дават ви концентрация, дават ви издържливост, дават ви и сила. Тоест, предтренировъчните продукти са много различни. Започнете да обръщате внимание, специално това искам да бъда полезен за вас, над някои по-иновативни билкови продукти, които видяхте Алесио Сакара в началото, специално е препоръчал, разбира се, тествайки ги. Обърнете малко повече внимание над билката кордицепс, това е една витална гъба. Започвайте да приемате преспокойна шваганда, родиола. Това са продуктите, които са чудесни за като хранителна добавка преди вашият спорт, преди битка, преди важно мероприятие, спорт. Много ще ви помогнат тази цялата клетъчна енергия, за която ви говорих, просто да се намери един много хубав синхрон, да се даде един допълнителен чар и да усетите наистина да се осмисли цялото това ваше старание. Току-що ви казах, че те са частица от вашата подготовка. Оставете добавките да вършат 5-7% от цялостната работа. Не свръхакцентирайте върху тях, а просто нека те да имат наистина една добавена стойност към всичко това, което правите. Нещо подобно на подготвяйте се за турнир и просто обличате екипа си изчистен и изгладен. Подобно е с блясъка, който ще ви дадат качествените и индивидуално избрани суплементи. На въпроса защо те са необходими, просто защото, ето може би тук ще отговоря на теб, живеем в свръхстресова ситуация всички ние. В момента ни събира един хубав форум, след 10 дена. Всеки един от нас ще усети така тежестта на реалния живот. Допълнителен стрес, на улицата различни хора, които не сме длъжни да харесваме. Съответно, те по някакъв начин така ни ядосат, демотивират, натъжат. За такива неща говоря и говоря с открити думи. Тези хранителни добавки, без да разбирате, отново ви казвам, че са наркотични вещества и така нататък, специално ашваганда, специално фосфатидил серен, специално ацетилел карнитин, помагат изключително много със своят адаптогенен характер. Запомнете и тази дума. Гликоген беше първата, втората е адаптоген. Ще отворя една скоба, тъй като аз съм биолог и помагам на Тихомир като такъв, за да бъдем едно много силно ядро. Моят основен профил е да помагам или на професионални атлети, или да се занимавам с хора, които имат много сериозни проблеми с състояние. Визирам ви с празнен яйчников резерв при жените, лоши спермограми при мъжете, рак, диабет, първи, втори тип, плоскостъпие, сколиоза, лордоза, следоперативно възстановяване и така нататък. Аз работя с хора, които имат оплаквания и заболявания. Говоря с хора, които са установили тези оплаквания и заболявания, а тези хора са доказани лекари от много висок ранг, българи, слава Богу. И сме на едно мнение, че целият този стрес в нашето тяло, както и непълноценното възстановяване, създават една много специфична вибрация. Това е друг вид енергия, която започва да трепти в нашето тяло. Ние това нещо не го усещаме. Ние усещаме крайният ефект.
високо кръвно налягане, нервност и така нататък. Когато стане емоцията конкретната, за която ви говорих, нещо, което може да ни провокира, тогава вече става белята. Тази енергия трепти, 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 създава един пик и покосява конкретен орган. Това е причината хората отключват рак. Рак на белия дроб не се отключва, защото хората пушат. А други са причините, няма да навлизам в тях. Но когато вие използвате адаптогени, защото все пак ние сме и обикновени хора и с това също като човек просто искам да бъда полезен и като финал за всички вас, адаптогените са билкови продукти, с които много по-лесно посрещаме стреса. Казах ви за швагандата, казах ви за кордицепса. Може би сте чували аминокиселината габа. Тя е много ефтина, много широко достъпна. А също горещо препоръчваме да ползвате продукти, които да ви отпускат преди сън. Това са рекса, точно така, триптофан, мелатонин, валериана. Помагайте, давайте примери. Билките Требестана също... Как? Билките Требестана. Требестана, да. Требестана, магнезия също, ашвагандата, да. Ашвагандата, така работи. Да. Това са страхотни неща, които горещо ви ги препоръчваме, не са скъпи и много, но наистина много ще отключат дори потенциала, когато приложите всички тези неща. За съжаление, ако този семинар беше направен преди 7 дена, но ще се погрижим да бъде направен, за да имате някаква база за сравнение. Утре ние ви желаем късмет, а след това ние всички искаме да ви пожелаем да приложите поне малко от чутото, да не бъдете тома неверни, малко по малко да подредим нещата в наша полза и в наша посока. Тихомир заговори за дисциплина. Аз искам точно с едно изречение да ви кажа как всичко това нещо би могло да се случи. Да изчислите вашите калории, да започнете да търсите по-качествена храна, да се радвате, че сте я намерили, да я приготвите с любов и да я консумирате редовно. Изграждайте нови навици. Това ще ви направи истински шампиони професионалисти. И благодаря за вниманието. Всички въпроси, които искате да зададете, с Тихомир сме на разположение. Всички, които понеже малко напредна за вас времето, не се притеснявайте да посетите вашите легла, да се възстановите, но ние ще останем тук, за да отговорим на всички гласно, за да могат всички да чуете нашият отговор, разбира се. Още веднъж успех, бъдете здрави и ако утре не се видим, светли празници в края на месец декември. И ние благодарим. Въпрос? Слушам. След оперативно възстановяване. За каква операция става въпрос?